до момента за нея, което значи, че България си гарантира сигурен медал и на лента, тъй като Боряна Калин до тук е с втори резултат. Нека да изгледаме и словенката Веденеева и тогава вече ще може със сигурност да си честитим и да имаме поредния повод за гордост на това световно първенство. Много нежна композиция и Веденева работи доста добре с уреда лента. Нашите зрители могат да обърнат внимание на техниката й. Обикновено, когато върви добре с съчетанието, точно, се получава много добре рисунъка при нея. Наслаждаваме се на едни много чисти крака стъпала. Винаги е на висок полупалец, винаги е много потегната. Чудесна комбинация от пирует с скок. Мисля, че направи 4 или 5 оборота на пирует атитюд. Много чиста състезателка, без излишни стъпки, намествания. Браво на Веденеева. Добре изпълнено съчетание, много чиста, много елегантна, пресъздаде песента абсолютно както се очакваше от нея, с израз на лицето, на всяка една част от тялото беше включен. Артистична състезателка, много усеща, с огромен усет към музиката. Личи си, че играе това съчетание с огромна наслада и някак си се едно душата играеше в момента на килима. Точно така, тук след риска имаше лекане точно за 1/10, но не беше изобщо фатална. Оттам нататък продължи чисто. Ето тук виждаме пируета на атитюд. Формата има малко забележки в страни атитюда, но все пак се зачита трудността. Тя беше комбинирана от атитюд преминаваше в скок. Веденеева влиза със 7-ми резултат в този финал с оценка от 31 точки в квалификациите. Но мисля, че сега изпълни малко по-силно. Сега ще видим какво ще преценят съдиите. До тук на третата позиция е Рафаели с оценка от 31,050. Видяхте колко добре изпълнява тя трудностите с тяло. Да, и ето. Екатерина Веденеева, вижди каква реакция. Да. Абсолютно определено са щастливи. 30 бронзов медал. Абсолютно заслужен. Завършила 1 секунда. Музиката е била 1 секунда по-дълга. Видяхме наказание за 0,5. Дублират успеха си от София миналата година. Отново бронзна лента за Веденеева. Силна лента. Този уред е нейна